Това са гръбначни сегментации от седнало положение. Много са подходящи за хора, които работят на бюро или пък пътуват в някакво превозно средство. Разбира се, ако не сте човека, който управлява средството. Сега, заставам в тази позиция. Сядам. И това, което искаме да направим е да поддържаме изправен торс, изправен гръбнак. Не искаме да се прегърбваме. Влизаме в позиция, което означава първо искаме да сме в екстензия в гръбнака. И това, което искаме да направим е да поемем дълбоко въздух през носа, да се стегнем на около 20-30%. Не е нужно на 100% да се стягаме. Поддържаме стегнатост в цялото тяло и започваме движението, което представлява следното нещо. Започваме да сгъваме гръбнака си буквално прешлен по прешлен. Започваме движението от врата, преминаваме към средната част на гърба, прешлен по прешлен, бавно и контролирано. След това слизаме надолу към лумбалната част, т.е. кръста и надолу чак до опашката. Сгъваме се максимално и след това разгъването е отново от врата. Започваме сгъването от врата и сега разгъване от врата. Буквално прешлен по прешлен. И отново сгъване от врата. Между другото, едно сгъване от врата и едно разгъване от врата е едно повторение. Може първоначално да правим сгъванията-разгъванията по този начин, в тази поредност. Първо от врата, т.е. ако започваме от тук, от разгъната позиция, сгъване и после пак от врата, разгъване. Сега го показвам по-бързо, разбира се, не го правим толкова бързо и след като изпълним определения брой повторения, който е указан в програмата, започваме сгъване отдолу, от кръста, пак казвам, показвам го бързо сега и после разгъване от кръста. После пак сгъване от кръста. И разгъване. Сгъване от кръста. Разгъване от кръста. Но искаме бавно и контролирано. Сега ще го покажа веднъж бавно и контролирано. Започваме от тази позиция и започваме с сгъване, буквално прешлен по прешлен. Не искаме да избързваме с това движение. И не забравяме да сгънем напълно и врата, т.е. брадичката максимално близо към гърдите. И сега разгъване. Това е гръбначна сегментация от седнало положение.